Дечко! Кажи. Бе, хартия нещо да имаш? Нема нищо от дека. Слушай, нещо палома, не ти се наложи нищо. Нема нищо и ти бере ми треба. А вестник ме некой стар за читане нещо да даш. Не, нема. Има овде пред мене некој ли го прочитал вестника. Дечко! Кажи. Да немаш случайно 500 денари да ми разсипнеш по 100 денари? Ajde, be, kaj ti to?